Добър вечер, адвокат Тодорова. Добър вечер. Защо смятате, че липсва смелост? Или поне вашия подзащитен смята така, че липсва смелост в българските съдии, които да го оправдаят? От няколко години мисля, че липсва смелост на съдиите в България. Именно заради напрежението между съдебната система и изпълнителната власт. Толкова ли няма доказателства срещу Златомир Иванов, че само смелостта е това, което липсва всъщност на съда, за да го оправдае? Лично за мен като юрист няма нито едно годно доказателство срещу него. Какво ще рече това? Какви са доказателствата спрямо Златомир Иванов? Доказателства за мен няма. Но ще прочетем в мотивите на съда. Доколкото разбирам, той е осъден заради показанията на Димитър Вучев и Тихомир Георгиев. И двамата като свидетели не са преки очевидци, а казват, че са чули и по слухове знаят, че той е организатор на организирана престъпна група. Нямате ли вяра в думите на господин Вучев? Аз лично не. Вашия подзащитен вярва ли му? Да му все пак вярва. Демби е един от хората, които бяха считани за доста близки до вашия подзащитен. Самия Златомир Иванов даде показания и каза, че никога не е близък. Бил близък с Димитър Вучев. И все пак, защо тогава 7-8 години затвор даде съда на първа инстанция за Златомир Иванов? След като казвате, че няма доказателства, единствено и само свидетели, които казват, че са чули. Доколкото си спомням, имаше и от Европейския съюз негативни отзиви за съдебната система и че няма осъден нито един от така наречените в България босове. И той е първият. Ако това е вярно, което казвате, означава, че следващата инстанция, вероятно, ще освободи от ареста вашия подзащитен. Искрено се надявам. Искате да кажете, че Златомир... Всички доказателства. Значи аз не мога към настоящия момент да знам мотивите на съдията, след като изляза, ще се запознаем и с тях. Ако трябва, ще искаме и нови доказателства, като аз не виждам какви повече доказателства да представим, че Димитър Вучев и Тихомир Георгиев лъжат. Ние сме представили достатъчно доказателства и сме ги опровергали техните думи. Това, което каза вашия клиент, е, че му се налага да доказва, че, че е невинен. Че е невинен. Така е, в България вече не важи принципа невинен до доказване на противното, а в случая той е виновен до доказване. Прокуратурата не събра нито едно доказателство, което е в полза на защитата, а това е тяхно задължение. Въпреки това обаче присъдата е осъдителна. Въпреки това, да. Единствено и само с докладите... Не мога да я коментирам в момента. Единствено и само с докладите на Европейската комисия си обяснявате тази присъда срещу Златомир Иванов. На този етап само с това. След като се запознае с мотивите на състава, тогава мога да коментирам повече. Сигурна сте, че втората инстанция ще отмени тази присъда? Но не мога да бъда сигурна. Не можете да бъдете сигурна, но се надявате, така ли? Надявам се въз основа на доказателствата съда да бъде справедлив. Готови ли сте вие да предоставите нови доказателства на втора инстанция? Много труден въпрос, защото аз считам, че ние сме опровергали абсолютно всичко. Тоест, ще се занимавате само да опровергавате, а не да изкарвате доказателства в полза на клиента ви? Може и да извадим, стига да прочетем мотивите. Може и да извадите. Добър финал на този разговор. Благодаря ви. Дано вземете решение на втора инстанция какво точно да направите. Как работи фирмата на Златомир Иванов? Години преди да я оглави, Иванов, познат като Златко Баретата, е командос в специализирани отряд за борба с тероризма. Служи заедно с братя Галеви от Дупница, както и с Алексей Петров. Именно пред него Златко Баретата се предаде по обвинение за ръководене на организирана престъпна група за търговия с дрога и убийства. Припомням ви част от репортаж на Румяна Попова, излъчен в Код Криминално през лятото на 2010. Групировка за трафик на всички видове наркотици на територията на цялата страна.
Действа почти 7 години в 13 града. Разполага с огромна мрежа от улични дилъри, отговорници по райони, складове за дрога, строга система за отчитане на парите. Известна е с жестоките си наказателни акции. Побои, чупане на ръце и крака, рязане на уши и пръсти. С убийства си разчиства нови пазари за белия прах. Това не е сюжет от гангстерски филм. Това са фактите от обвинителния акт срещу Златомир Иванов в баретата и още 20 подсъдими от неговата група, наречена фирмата. Наблюдаващите прокурори са разпитали 107 свидетели. Също така са назначени и физико-химически експертизи на намерените наркотични вещества в част от обвиняемите лица. Това са, мисля, че около 20 наброй експертни заключения са приложени по делото. Аз имам, че основата му вителен акт е Центъра за изследване на демокрация. В края на 2003 година от пазара на наркотични вещества в България изчезват две ключови фигури. Убитият в Амстердам Константин Димитров, Косио Самоковеца, и Методи Методиев, известен като Мето Илиенски. Това дава началото на ново разпределяне на пазара за наркотици, от което се възползва Златомир Иванов, познат като Златко Варетата. Така започва обвинителния акт срещу най-голямата престъпна група, заставала някога пред български съд. Разследващите я определят като организация с строга йерархия, железни правила и жестока дисциплина. Такива организирани престъпни групи, те са едни затворени системи, едни капсулирани звена с особени взаимоотношения и трудно може да се пробие, образно казано, да се проникне в тях, да се измуча информацията от лица отвътре. Двама анонимни и двама защитени свидетели са дали показания срещу Златомир Иванов и групата му. Една година прокуратурата търси лица, обявени за моя група от един наркоман. Това беше работа на прокуратурата, да ги събира, да ги задържи. Кой е наркоман? И кой е наркоман? Димитър Вучев ми се притеснява, той е световно известен. Димитър Вучев Демби и Тихомир Георгиев Боксьора са двама от ключовите свидетели срещу Златомир Иванов. В кориците на делото фигурират разказите на Демби за контрабандните канали за трафик на наркотици, които фирмата търси начин да овладее през 2003 година. И според прокуратурата успява. Мартин Станков и Антон Савов са най-близките и най-доверените лица до Златомир Иванов в баретата. Те са и хората, които са отговаряли както за доставката на наркотичните вещества, така и за отчитането на паричните средства пред Златко барета. Твоите най-близки хора още не са намерени. Какво значи най-близки хора? Аз съм съученик, примерно, с сегашния шеф на БОП, Стърмин Флоров. Съученици сме. Той беше дълго години шеф на наркотиците. Ме спрягате, зеди какъв си. По пътя на логика, така, ако разсъждаваме, какво излиза? Как върна в медиите? Това са хората на еди кой си. Аз по принцип нямам възможност да защитя. Според обвинителния акт, двамата лейтенанти на групата, Тони Мамата и Рашо, отговарят за разпространението на хероина. Продажбите на кокаин са поверени на Евгений Евтимов по пряко Ргено Джуджето. За марихуаната и синтетичните наркотици отговаря Иван Величков, известен още като Горублинския и Ватмана. Величков е касиерът на фирмата и събира оборота от продажбите, който възлиза на 5 милиона лева на месец. В обвинителния акт е записано още, че лично Златомир Иванов следял печалбите да не падат. Всеки месец от бюджета се отчислявали по 100 000 лева, с които се плащало на полицаите да не закачат дилърите на фирмата. Корумпираните от групировката полицаи, за които пише обвинението, не са търсени. Къде са тези пари? Някакъв осен ги вложил. Вуркани ли са, в градината ли са, къде? Имаме данни, че месечните обороти на цялата организация са в милиони, в няколко милиона лева. Говоря за оборотни средства, не за печалба. Никога и няма да го хване един от тези босове с къв в нашата карта или с килограм хилин в джоба. До големите боси се стига много трудно. Показанията на основния свидетел на обвинението Тихомир Георгиев Боксьора свързват Златомир Иванов с убийството на Румен Стефанов Алфа. Пред прокуратурата Георгиев твърди, че е чул баретата лично да поръчва отстраняването на Алфа. Жертвата на убийството е отговаряла за разпространението на наркотици в град Перник. Явно тази територия
е била харесвана от обвиняемия Златомир Иванов и той е искал да сложи ръка и контроли върху тази територия. И всъщност това са основните мотиви, въз основа на които същия поръчал убийството на Румен Стефанов. Обвинителният акт по делото сочи Златомир Иванов и като поръчител на друго знаково убийство. Това на Антон Милтенов Клюна. Прокурорите ще пледират, че живота на люлинския наркобос струвал 50 000 лева, а мотивът да се иска смъртта му в подозрение за нелоялност към фирмата. Ден би те нарича убиец. Да, убивам животни. Заради липса на доказателства, на Златомир Иванов не е повдигнато обвинение за убийството на Антон Милтенов Клюна. Той е застрелян в София през 2005 година. Според прокурорите, макар че е в ареста от февруари 2009, баретата все още ръководи престъпната си организация. В момента това целят. Натиск, възможно колкото се може от всякъде, с всички средства човек да се пречупи и да направи споразумение. Това прати с така наречената ми група в момента. И към този момент петима души от групата на Златомир Иванов са обявени за издирване, в това число и най-доверените му хора. Антон Савов, Тони Мамата и Мартин Станков Рашо. Прокуратурата твърди, че двамата лейтенанти продължават да ръководят дейността на престъпната организация, известна като фирма. Този час специализирания съд гледа мерките за неотклонение на задържаните от друга банда за наркоразпространение, тази на Стефан Бонев Сако. Тя беше разбита през миналата седмица. Първоначално бяха задържани 7 души за трафик на наркотици. Освен Сако и катерицата на топло влязоха и Весо Черния, Кубинеца, Слава и Копара. В събота още 4 влязоха на топло. И те са с прякори. Дани Геренския, Фаркуша, Гочо Бургаския и Любчо Каратиста. Те ще бъдат обвинени като съучастници в организирана престъпна група за разпространение на дрога на Сако. За първи път името на Сако изплува след като покойният радиоводещ Боби Цанков подаде жалба в полицията. Това стана в края на 2009. Ето какво се случи с Сако от тогава до днес. Сако беше арестуван през ноември 2009 след жалба, подадена от радиоводещия Боби Цанков. Тогава Цанков се оплака, че Сако го преследва и заплашва с убийство. Версията на Стефан Бонев беше, че е призовал Цанков да спре да пише за Мето Илиенски. Кратък беше престоя на Сако в ареста, но този момент Стефан Бонев беше сочен за един от най-близките до отеглилия се скоро Христофоро Саманатидис Таки, но никога официално не беше разследван за трафик или разпространение на кокаин. Само 2 месеца след като Сако излезе от ареста, Боби Цанков беше убит. За убийството с зрелищна акция на силно въоръжени с 5 части бяха задържани Красимир Маринов, големия Маргин, и самия Стефан Бонев Сако. В интервю по телефона за BTV Сако тогава каза: "Значи, за да се извърши едно нещо, което те е станало днеска, нали аз съжалявам, че се е случило, трябва да имаш някакъв просто мотив, някаква причина, примерно за да го направиш. Дайте да помислиме като нормални хора. Какво ми е направил Боби Цанков? Ще бил написал някаква книга, но да пише Боби 10, ако иска. Питаме аз какъв съм да му кажа да пише или да не пише. Плюс това, нито съм някакъв герой от книгата. Плюс това, кой съм аз да съм му герой? Дори ако иска да ме пише 10 книги. Но аз нямам нищо общо с това нещо. Няма причина, не съм съучастник в някакво убийство, и никога не съм желал на даден човек, без значение кой е, такова нещо. Пак казвам, съжалявам, че се е случило днес това." И след този арест Сако беше освободен. Забраниха му да напуска страната, а Маргина беше обвинен за поръчител на убийството. Обвиненията не се доказаха. Едва през май миналата година беше внесен обвинителен акт срещу Стефан Бонев и още 12 души за участие в престъпна група за разпространение на наркотици, заедно с Маргина. Преди месец беше образувано и второ дело за наркотрафик срещу двамата. Става въпрос за периода 2009-2010 година, когато Маргина и Сако образували, според прокуратурата, организирана въоръжена престъпна група, която да разпространява в страната наркотични вещества. Интересни времена за наркопазара в София. Какво е вършила бандата на чуковете и каква стока е разпространявала? Христо Расълков, началник сектор наркотици в столичната полиция, тук. Добър вечер, господин Расълков. Предния път, като бяхте тук, си говорихме за една друга банда за наркоразпространение в София, на Христо Ширев, по прякорица боксьора. Да. Каква е разбитата в последните дни от вас банда и може ли да бъде сравнявана с тази на Ицо боксьора?
Ами, преликът между двете групи е, че двете се занимаваха с разпространение на наркотици. Като говорим за наркотици, им правят кокаин и марихуана. Това е разликата? Разликата е, че тази група е много по-сериозна от предишната. Това най-сериозната група ли е разбита до сега на Софийския пазар? Последните години? Най-сериозната не бих казал, но в момента от действащите, да. От действащите това е най-голямата група? Да. Каква е била ролята обаче на Сако и на Милен Даврански, катерицата? Едно име, което аз чувам за първи път, сигурна съм обаче, че в наркосредите не чуват за първи път. Вие чувате за първи път, но това реално е лицето в тази група. Това е човека, който реално ръководи нещата. Кой е катерицата? Сако може да го наречем като човека в сянка. Човека в сянка или човека с парите? Ми, човек с протекциите, човек с гърба. Кой е катерицата? Как започва неговия път и какво е вършил в групата? Катерицата, така, във времето човек с така доста регистрации, като специално поли на наркотици е млад на пазара. Може би години и малко. При това се занимаваш с кредитни карти, с канали, МПС-та. Как пробива на пазара обаче катерицата? Ми, решава, че това е ресурсът, който иска да поеме. Тук вижда някаква перспектива. Но... И решава да се намеси и той в наркоразпространението. Много странно ни звучи на нас. Как така някой просто решава и се намесва на този пазар? Толкова ли е свободно в момента да влезеш на пазара? И толкова ли безпроблемно, ако имаш гръб и някой те поеме, можеш да се реализираш на пазара с дрога? Не, просто има сърце, събира хора и решава да... Сърцат? Или поне да опита. Поне да опита. Лека по лека навлиза в чужди територии, превзема, ако може така да наречем, заведения. За мен не е толкова трудно това да се направи. Просто да имаш хората. С каква стока са работили тази група? Кокаин и марихуана. Като говоря за марихуана, само холандски сорт. Скъпата марихуана. Какво ще рече скъпата марихуана? 30 лева за грам. 15 лева, половин грам. Какъв е бил кокаина, който се разпространявали? Качествен, некачествен? Не бих казал, че в момента на български пазар има качествен кокаин. Няма чест за коя група говорим. И все пак... Не е като кокаин, който беше преди години. Все пак можеш ли да си... Така, познати ли с какво са известни на пазара, като качествения кокаин, така бранд, имат ли си като фирмата хората, на Златко Баретата, например? Хората на пазара знаят, че организираните групи продават по-слабо качество. Шанджиите, това са хората, които продават извън официалните неща, те продават хубавото качество кокаин. Така че може да кажем, че не е било високо качеството на техния продукт. Но пък те държаха така... голяма част от пазара в София. И къде да по-точно? Не кажа най-голяма част, а голяма част от пазара в София. Къде по-точно е разпространявана коката и тревата? Най-вече елитните столични клубове, частни партита, офиси, там където има нужда. Дилъра на кокаина, много добре знаете, че отива при клиентите. Клиентите са хора с възможности. Щом 1 грам струва 140 лева, ако искам да взема 10 грама или 5 грама, смятате, че аз имам пари. Ще ми дойде, като аз му кажа. В заведенията също. Как са действали? Има ли отличителен начин на действие тази група? Силово, брутално, особено при превземането на териториите и при изтласкването на старите дилъри. Ако може да кажем, че дилърите на боксера държаха тогава пазара или част от пазара, за да изгонят такива дилъри, те трябва да се докажат. Така ли правеха? Точно така. То няма как. Но под тогава датира също. Вие казвате, не е нужно само да има сърце, трябва да имаш и възможности и просто знаеш как да напреш. И ръце. Как са действали? Силово. По-точно? С демонстрация на сила, на власт, влизат въоръжени. Все едно сме в... Не знам. Не знам къде живеем. Някакъв екшен. Да. Защо обаче ние не сме чували за тези нападения? Еми, защото обикновено тежителите са същите хора, не подават жалби. В този бранш има една приказка, че таркат мъж не пищи. А не иска да се замесят с полиция, защото те реално са същите. Вие да са тъжителите според вас. Хора, които са от бранша. Аз ви го обяснявам точно по този начин. Колко са задържаните от тази група? Извинявам, че приказва, има много, много незаведени материала. Има стрелби, наръгвани с ножове, пребити хора с палки, с бухалки, които просто... Ще свидетелстват ли те обаче в съдебна зала? Това мога да го кажа. Какви доказателства събрахте срещу групата? Какво успяхте да изземете? Ами... И кога работите по групата всъщност?
Групата се работи от горе-долу от средата на миналата година. Рано тогава има и образовано досъдебно производство. Като искам да наблегна, че делото не е започнато след задържането на лицата. Ние във времето сме събирали доказателства, те са трупани там, където е необходимо и вече идва ден за реализация. В тази реализация всичко друго, което може да събере като доказателства, се преобщава към събраното до момента. Или казано по-ясно, за да ни стане малко по-ясно какво точно сте направили, искате да кажете, че вие сте абсолютно категорични, че този път обвиненията ще издържат. Значи, ние защото всичко, не сте действали изведнъж. Ние правим всичко, което според нас е било необходимо да се направи. И не сме чакали от момента на задържането, тогава чак да събираме доказателства, които да ги обвиним. Как се разбирали обаче структурно в тази група, Катерицата и Сако, например? Знаем, че Сако така не е от най-кротките хора. Друг интересен момент в тази група, че първоначално работеха заедно с Сако гръб отзад, Катерицата напред. Катерицата беше човек, който реално беше известен на улицата като човек, който ръководеше тази група. Но в последствие, с вътрешни пререкания, групата така се поразцепи, като към края вече станаха и конкуренти. Те искате да кажете, че в момента на задържането на двете лица, на Катерицата и на Сако, те вече са конкуренти, а не част от една група. Аз казвам, че от момента, в който делото образува, тези лица действаха заедно. В обвиненията пише от Ели коя си дата до Ели коя си. Вие повдигате им обвинения всъщност за конкретен период, в който са работили заедно. Да, но към да. Момента вие твърдите, че те са конкуренти. Да. От няколко дни, преди няколко дни се случиха тези арести, именно четвъртък, петък, миналата седмица до сега. Какво наблюдавате на пазара в София? Ами на пазара в София сега нормално веднага останалите групи да се опитат да изтласкат смисъл частта останала нездържана от тази група. Говоря предимно дилъри на най-ниско ниво, да, за да може веднага да се поемат от техните дилъри. Така че в момента управим има хаос. Сега шанаджиите, обясних ви кои са шанаджиите, те продават така много добре, защото няма кой да ги... Основната група е няма. Да, няма кой да ги така... Няма кой да ги притиска. Да. Какво друго можем да очакваме в момента на наркопазара в София? Ами, от тези групи абсолютно всичко може да се очаква. Те са толкова безкрупулни, че ние специално сме свидетели вече на доста неща, които са неприемливи за нормални граждани. Дайте ни пример. Показни пребивания, не изключвам и убийства. Не изключвам в никакъв случай. Всеки иска да се намести сега на празното място, да поеме той тази ниша. Вие очаквате убийства покрай арестите на тази група? Аз допускам, че може да има и такива. Не казвам 100%, но... Какво имате като доказателства събрани в момента срещу тази група? Какво успяхте да изземете при обиските? Връзката между тях, между лицата. Връзката. Имате ли свидетели, които ще застанат и категорично ще... Имаме свидетели не само, които ще застават, ами които са заставали и по време на работа на делото. Така че ние не очаквахме след реализацията, говоря задържанията, тогава първо да почва да събираме доказателства. Ние работа имам така претенции, че сме голяма част от нея сме свършили назад във времето. Като предстои напред да, така, да събираме допълнително. Интересна сума пари беше открита при ареста на Катерицата. Колко всъщност бяха откритите в него банкноти? Това е показателно колко добре е работил. С 10 000 евро джобни пари. По време на ареста? Да. Мисля, че на всеки би му станало ясно, че човека така, добре работи. 10 000 евро. Все пак да ни кажете още съвсем малко за Катерицата. Това е какъв човек и колко годишен, семеен, несемеен? С какво образование? Семейен човек за мен е така, не е изключително умен, но достатъчно умен да може да ръководи тази група. Много лукав, пресметлив, отворен човек. Образован. При това да се занимава с кредитни карти, нали се сеща, че все пак се трябва къл. Коли, кражби на коли, канали. Не всеки може да поеме такъв ресор. И така добре да го... Предстои да чувам още за него, включително и в съда, и да разберем всъщност кой той с какво се е занимавал. Много ви благодаря за този разговор и ви желая успех. Дано този път сте събрали нужните доказателства, които да свършат работа през специализирания съд. Делото срещу бащата, обвинен в насилие над сина си в Сандански, продължава. Кой е важният свидетел, разпитан днес? Код криминално продължава след минути.
Ключов свидетел по делото срещу Костадин Тасев от Сандански, обвинен, че е насилвал сина си Сашко. Бившият съклиник на Тасев, Емил Тодоров, беше доведен принудително в съда, за да бъде разпитан. Междувременно психолози и психиатри, вещи лица по делото категорично заявиха, че малкият Сашко имал топло отношение към баща си. Две години след като Костадин Тасев бе задържан и обвинен, че е насилвал сексуално 2-годишния си по това време син Сашко, в съда проговори Емил Тодоров. 40-годишен лежал в една килия с Тасев. Пред съдията Тодоров разказа, че Костадин е бил силно притеснен и проговорил едва на втория ден. Разказал му, че детето му е болно, а вместо да бъде лекувано, него го подозират в изнасилване. Споделил, че за да облегчат болките на детето си, двамата с майката Христина го подмивали с дамски душ. Кажи, какво твоето впечатление от него? Че не е направил нищо това. Това е моето впечатление. Не е извършил. Съда прие и заключението на психиатричната експертиза на Сашко, направена от столични психолози и психиатри. Сашко е имал топло отношение към баща си Костадин, но е бил резервиран към майка си Христина. Такива са наблюденията на психолозите, наблюдавали поведението на малкото момченце. Детето говорило, че иска да стане като татко си, а рисунките му не показвали, че има някакви травми в съзнанието му. Психолозите са категорични, че Тасев не е насилвал детето си, както и че в търсене на истината съдът трябва да се обърне към майката, която е с нисък родителски статус и интелект. За последните 2 години обаче Костадин Тасев се е променил. Станал е по-агресивен и раздразнителен. Кажи, как се чувстваш през тази една година? Промени ли се? Как се чувствам? Психиката да не може да си вижда детето ти е на 180 градуса. Що да ти кажа? Гледаш как вървят нещата, делото прозрачно, всеки гледа си измира ръцете и що да ти кажа? Тасев е подсъдим от февруари 2010 година, когато малкият Сашко постъпи в Пирогов в шок и скървене. На финала на днешното заседание адвокатите на Костадин Тасев поискаха разпит на нов свидетел и изготвяне на нова съдебно-медицинска експертиза. Така, за пореден път, делото по случая с Сашко бе отложено. За Код Криминално от Благоевград, Ирина Жерева. Неизвестни пребиха балкански и републикански шампион по спортни танци Спас Цанов. Нападението е станало в събота в студентския град София. Освен Спас е пострадала приятелката му, както и момче, което се е движило заедно с тях. Какво се е случило в студиото е Станислав Цанов, братовчет на битото момче. Добър вечер. Здравейте. Кажете ни какво се случи в нощта на събота срещу неделя. Ще ви разкажа това, което ми разказа моя братовчет, но с условието, че го познавам до такава степен, че да знам, че това, което ми е казал, е това, което е станало на 100%. Прибират се вечерта след дискотека, 3 души, както вие казахте, 2 момчета и 1 момиче. Малко преди да влязат в блока, в който живеят, 2 двойки момчета атакуват ги в гръб. Без причина, без цел. Не за пари, за удоволствие. Удари, събарят ги на земята. Твърдения, които предполагам, че могат да бъдат доказани в последствие. Имало ли е някаква предистория цялата тази случка? Не се познавам. Те се прибират от дискотека. Да, за тази дискотека нещо случило ли се? Това ви казвам. Никога не са се виждали тези хора и целта не е била грабеж. Целта не е била отмъщение и няма обяснима цел, освен изпитване на удоволствие от това да нараниш някой. Как са били нападнати? В гръб. В гръб с какво са бити? С ритници, с удари с крака. За предмети не съм сигурен. Не е имало предмети, които да са използвали. Не се знае. Предвид... В момента снимки, това е братовчет ви това е братовчет и приятелката му. За момичето не мога да съм сигурен. Добре, няма да, не сме сигурни. Това, което мога да кажа, е резултатът от нападението. Какъв е той? Щупена на 2 места челюст. Предстоя извършена вече операция. Още не е излязла от опойка. Не мога да кажа какви са резултатите. Операцията се състоя днес в Пирогов. Операцията се състоя днес в Пирогов. И това, което знам, че от тук насетне ще следва за братовчет ми, е свързване на горната с долната челюст, като кръпки с игла и конец, превързвайки горната за долната челюст през венците. 1 месец. Без да можеш да говориш, без да можеш да ядеш. Изключително хубаво момче. Казахте, че е бил и шампион, всъщност, републикански. По спортни танци. Не, неколкократно. Какво се случва в момента с кариерата му? Все още ли се състезава? Ами вижте, той в момента е предимно студент, но така или иначе, дори да реши да продължи да се състезава, това със сигурност ще му пречи. Къде учи братовчет ви? Международни отношения, Софийския университет. Софийския университет и там една квартира в студентския град. Така.
казва, че не познава нападателите. Казвате, че нито един от тримата от групата не познава нито един от четиримата от нападателите. Приятелката му или другото момче, те доколко са пострадали? По-малко. Главната жертва е бил братовчет ми, защото той се опитал да ги защити. Какво е направил? Казал им е, че не желае някакви противоречия, защото те първо са се блъснали в него. Казал е, че не желая противоречия и се опитал чисто физически да им покаже, че без да атакува, чисто физически да им покаже, че няма интерес към евентуален сблъсък. Просто как? Се е обърнал и си е тръгнал с гръб, което изглежда ги е провокирал. А употребили ли са алкохол в същата тази вечер? Сте пак казват, са били, че да, защото първоначалният сблъсък е бил не толкова търсен, колкото в резултат на пиянско спъване. Тоест, пънали са се в братовчет ви или в неговия приятел? Да, след което очевидно това се е целяло и да продължи като свада. И виждайки, че братовчет ми няма желание за това и обръщайки им гръб, това ги е провокирало още повече. Те са продължили. Успели ли сте да видите нападателите, как изглеждат? Някакво описание имат ли? Вижте, аз не. Но момчетата вярвам, че имат до толкова, доколкото всичко се е развило буквално в рамките на секунди. Къде точно се е развило това? Буквално пред блок номер 42Б, в който те живеят. 42Б? Това е блок на Софийския университет. Да. Където всъщност се намират и общежитията. Мисля, че там има управлението на общежитията, което е в Софийския университет. Има ли някакви видеокамери или по-специална охрана? Не, и точно върху този район. Точно върху това искам да ви направя впечатление, че това е нещо като извинение, което се ползва от полицията, все още да няма задържани. Защото знаете, че при подобен род престъпления, ако до 24 часа след извършеното престъпление няма задържани, шансът това да се случи в последствие е изключително малък. Защото казахте полицията, ние проверихме случая, специално в 7 район, на който обслужва територията на Студентски град. Оказа се обаче, че нито един от нито братовчети, нито някой от другите потърпевши е подал жалба там. Защо? Защото е много трудно да подадеш жалба с чупена на две места челюст. Полицията е ходила на място и в Пирогов, но братовчет ви е отказал да подаде жалба и да даде описание. Вярвам, че това ще се случи. Не искам да знам какво е да ти щупа челюстта на две части, на две места. Но съм сигурен, че шокът е голям и че страхът е голям. Убедена съм, липса на доверие, така ли можем да си обясним действията на братовчет ви? Липса на доверие в органите на реда? Липса на вяра. Липса на вяра, защото първият въпрос, когато отиват полицаите, е не дали ще подаде жалба, а дали е имал камери. Съответно, когато отговорът е не, значи резултатът от евентуално следствие ще бъде нулев. Не ви разбрах, кой кого е попитал дали има камери? Полицаите са попитали дали има камери наблизо. А защо? Не стана ясно. Защото това за тях е единствения начин да хванат извършителите. Но аз искам да попитам как са се хващали подобни престъпления в миналото, когато камери е нямало. Нима това е единствения възможен начин, по който трябва да се търсят извършители на каквото и да е престъпление. Ние отговорът полицията ще потърсим при всички случаи. Те вече се занимават с вашия случай без подадена жалба. Така обясниха, тъй като нападението наистина е тежко и престъплението е тежко. Охраната обаче на студентското общежитие не е ли чула за този сблъсък? Не е ли оказала съдействие? Не са ли извикали линейка? Не, защото не е имало викове. Не е имало викове и всичко е станало в тази част от сградата, която е тъмна и неосветена. Съответно, нито някой е видял, нито някой нещо е чул. То е станало вътре в самата сграда? Не, извън нея, но в тази част, която не е осветена. Която се намира зад блока, която така се намира, ли ми обяснихте? Да. Впоследствие обаче, кого са потърсили вашите роднини и приятели, за да извикат помощ? Всъщност това, което се случва след нападението е, че братовчет ми връща и виждайки в огледалото това, което лицето му представлява след нападението, решава, че случаят е за Пирогов. Отива и съответно там снимката показва счупената. Той отива сам в Пирогов, така ли? Със собствения си автомобил, с такси? С такси. И там на място му казва, че трябва да бъде опериран. Другите двама обаче били ли са прегледани в Пирогов? Имат ли изкарани другите двама, всъщност предимно момчето. Момичето като че ли се разминава с уплах повече, отколкото с някакво физическо нараняване. Другото момче, знам, че е ударено в главата силно. Оттам насетне какво той е предприемал, не мога да ви кажа.
Смятате ли обаче, че е редно да бъде подадена жалба от тримата заедно за това нападение? Абсолютно и не се съмнявам, че това ще се случи. Това, в което се съмнявам, обаче е, че ще има ефект. Не вярвате на работата на полицията. Сравнявате случая с този на убития преди около 3 години Стоян Балтов в студентския град. Защо? Защото мотивът е един и същ. Удоволствие от насилието. Смятате, че това е единствения мотив, а не абсолютно предизвикване, спречкване в дискотеката? Както ви казах, нито един от тримата пострадали не познава нито един от четиримата нападатели. Могат ли да опишат нападателите? Могат ли вашите роднини да опишат нападателите? Успели ли сте да ги видят добре в лицето, например? Това, което знаме, че са били убити с шалове, или поне първите двама тези, които са били най-агресивните, са били убити с шалове. Вярвам обаче, че ако ги видят, ще ги разпознаят. Ако ги видят, ще ги разпознаят. Да. Какви са били шаловете на определен футболен клуб? Или... О, не мога да ви кажа. Разберете, положението на братовчет ми в момента е такова, че предпочитам да не го връщам към тази история веднага. Знам, че той ще се възстанови и знам, че сам ще потърси справедливостта. Тогава вече има място и аз да го разпитвам и, разбира се, органите на реда. Вероятно, органите на реда трябва да се заемат по-отблизо с този случай, вместо вас, разбира се, за да ви разтоварят малко от тази тежест. Опасно ли е студентски град София? От позицията на човек, който е живял известно време там, да. И този случай, който сега става и медийно достояние, не е единствения след случая Балтов. Една ваша колежка ме попита какво ще щета за справедливост в този случай. Ще ви кажа какво, на нея не го казах, на вас ще го кажа. 10 минути с един от нападателите в празна стая без камери. Това не са крайни мерки. Саморазправа. Саморазправа като алтернатива на анархия. Много силни думи. Готови ли сте за протести? В случай, че нападателите не бъдат задържани? Протестирах преди 3 години. И това, което получих, е роднина в Пирогов. От какво ви е страх повече? От това да протестирате, от това да бъдат намерени престъпниците или от бездействието? Вижте, аз вярвам, че обикновените полицаи искат да си свършат работата. Но знаете за приказката за рибата и главата. Аз не вярвам в думата обикновени, защото смятам, че всички сме обикновени. Необикновени хора не познавам. Познавате ще е добре, иначе всички трябва да си вършим всички работа. Трябва да си вършим работа. Много ви благодаря за този разговор. Успех на братовчет ви във възстановяването. И се надявам, че скоро ще има разпознаване. Извършителите наистина ще бъдат задържани този път. Горяха две коли на 50-годишна туроператорка. От Несебър колите били пред вила в Слънчев бряг. Въпреки намесата на пожарникарите, едната от колите е напълно изгоряла, другата е повредена. Колите са запалени около 5:30 сутринта в неделя. Районът, особено по това време на годината, е безлюден. Но е станало, когато ние не сме работили, така че нищо не знаем. Това са просто офиси, в които ние си работим. Събота и неделя е нямало човек, който да види нещо, за да каже. Не познаваме хората тук. От БМВ-то, което е напълно изгоряло, огънят се прехвърля върху паркираната в съседство Мазда. Изпотрошени са и стъклата на близкия офис. И двете коли са собственост на 50-годишна жена, която работи като представител на голяма туристическа компания за Слънчев бряг и Несебър. Тя е собственик и на няколко от апартаментите в хотела, които лятото дава под наем на туристи. По време на палежа жената е била в чужбина. Ние сме съдружници тук. Всичко си е нормално. Това, че е станало нещо, не знам. Нищо не знам просто. Просто нямаше го тук 4 дни. Еми какъв бизнес? Той е държавен бизнес. Туристическа агенция. Какъв бизнес? Нито е строител, нито е... Според запознати, БМВ-то е шофирал сина ти, който живее в апартамент в хотела. Те изключват вероятността колата да е запалена умишлено. Колата момчето се мъчеше да я запали тук от една седмица и въобще не ще да запали. Това, което знам. По студеното време. Сега може да и да станало и от акумулатор, може да станало от много работи. Справка в община Несебър показа, че в последните 7-8 години 32-годишният Атанас държи павилион за сладолет в Стария град. Местни хора го свързват с приближени на несебърския наркобос Димитър Желязков в очите. Близките му обаче отричат да е замесен с силови структури. Той се имат с негов приятел строителна фирма и строят. Това е. Но не в тяхни сгради, просто строят там за някакви хора. Някакви заплахи те да са получавали, да знаете? Не знам. Не знам, но не виждаме причина да има някакви заплахи. Защо? Може би е някаква грешка, нямам представа.
От полицията работят по всички възможни версии. Назначена е пожаротехническа експертиза, която да установи причините за пожара. Версиите, по които работят разследващите служители, са свързани и с проверяване на това дали не се касае за късо съединение, дали не става въпрос за застрахователна измама или в крайна сметка за умишлено запаване. Двете коли са застраховани в различни застрахователни компании. За Код Криминално от Несебър, Лора Стаматис. Ще има ли нов процес срещу жената на Косио Самоковеца? Останете с нас, продължаваме след минути. Британската полиция арестува 8 души по подозрение за подкуп на полицейски сътрудници и държавни чиновници. От News Corporation потвърждава, че сред арестуваните има 5 сътрудници на вестник Сън, в това число заместник главният редактор. Сред задържаните има и действащ сътрудник на полицейското управление на графство Съри, хваната и служител на Министерството на отбраната, както и военнослужещ от Кралските военно-въздушни сили. Столичната полиция издирва 45-годишния Яни Симеонов Ташев заради наложена мярка за неотклонение задържане под стража за извършено от него престъпление. Мъжът е осъждан. Полицаите предупреждават, че Ташев е агресивен и въоръжен, притежава незаконно огнестрелно оръжие. Той е висок, с щуплива кистенява коса, челна плешивост и кафяви очи. Гражданите, които имат информация за издирване, могат да сигнализират в най-близкото поделение на МВР. И още от криминалните новини днес накратко. До един месец Софийския апелативен съд ще реши дали делото срещу жената на Косио Самоковеца ще започне от начало. Ангелина Димитрова беше оправдана по повдигнатите обвинения за контрабанда и пране на пари. От прокуратурата са протестирали решението на Софийския градски съд. Освен това, при произнасянето на присъдата, съдебният състав не се е мотивирал достатъчно. Българска банда за трафик на новородени за Гърция беше разбита от атинската полиция. Жена и двама мъже са задържани, след като сключили сделка с фалшиво семейство с искане за дете. Трафикантите били задържани при предаване на парите и детето, което било само на няколко седмици. Ключовият свидетел по делото наглите, Пламен Устинов, не се яви днес в съда. Устинов, който е женен за братовчетката на Алексей Петров, твърди, че Петров е поръчал отвличането на Ангел Бончев. Разпитът на Устинов беше отложен за следващото заседание на 5 март. Оцелялата при тройното убийство в Ябланица Ненка Тодорова започна процедури по раздвижване под лекарско наблюдение. 42-годишната жена и по-големият ѝ син Мариан оцеляха единствени, когато 73-годишният братовчет Гаврил Петков започна стрелба по своите близки. Ненка беше простреляна в лицето, гърдите и корема, а Мариан оцеля като по чудо изпод куршумите. Все още следа от 73-годишния нападател няма. Има наказани надзиратели заради екстрите в килиите на знакови подсъдими, посочва заместник-министърът на правосъдието Пламен Георгиев. Той допълни, че известни затворници тънат в 5-звезден лукс, уреждат се с телефони и говорят с близките си всеки дневно. Сигналите си до нас изпращайте на адрес kodkriminalno@ptv.bg. Ще бъдем отново заедно утре вечер в 20 часа. Спокойна нощ!